Даже по-зле, брат, ти си се надъхал, ще се прибереш и играеш. Вече търсите видеоканала и в един момент почва да идват гости и ти си казваш, да, ще му оставя тук да играе цяла вечер, никой няма да разбере, че ще играе, примерно, мога да не се усетят, да оставят цяла вечер, ако се съберат долу да играят билоти нещо, жените покрай тях и някой да остане да са кефи. И аз вече си планувам в главата бати кефа. И по едно време идват гости, настаняват се в стаята и всички започват да играят на играта, освен мен. И почва да ми говорят, ти ще имаш време да играеш, не се притесняй, не знам какъв ден е било, сигурно е било първо неделя и почиват хората да поиграем тук. Малко лапито има да играе през цяла седмица, нали? За него е купил, не е за нас. Отидах и почнах да надувам главата на баба ми и на дядо ми. Не знам колко съм ревал и какво съм правил, дядо ми не е такъв човек, но го помня като бял ден. Дядо ми влиза в стаята, стъпва играта директно 2-3 пъти, направо я стъпва, без да казва нищо, без да гледа никой. Влиза, стъпва играта и излиза. Аз съм безмълвен, стоя отстрани и гледам. И знаеш ли, че сам си го направил това? Не това? отварям какво се случва. Как бе, аз съм кефик, бе. Нали, аз съм. Ма на мен ще ми купят нова игра, пак те няма да играят, човек.